Чудил ли си се дали нашата планета има създател или живота на Земята се е породил в резултат на серия от случайности, както някои учени твърдят? Повечето хора интуитивно усещат, че има нещо повече от това, че не сме просто тела, които се разхождат по повърхността на една планета. Че всички красиви пейзажи по света и милиардите загадъчни звезди в необятния космос имат интелигентен създател. И ако Бог съществува, как ли изглежда? Какво ли прави? Как му минават дните? Често Бог е описван като белобрад старец, наблюдаващ хората и раздаващ правосъдие от небето. Но той наистина ли е такъв? През вековете от различните култури на Земята, Бог е наричан с различни имена. И всички тези имена представляват различни гледни точки на едно и също нещо. В това видео ще ти споделя една различна гледна точка по въпроса за това какво е Бог. Всички сме чували част от имената, с които през годините колективно сме наричали Бог. Някои от тях са Йехова, Аллах, Елохим, Буда, Кришна. А ти в какво вярваш? Според теб има ли Бог и как го наричаш? Напиши ми в коментар. Според Башар няма никакво значение какво име ще дадем на концепцията за всичко, което е. Всички имена представляват различни изражения, различни ъгли и перспективи на едно и също. Те се различават заради културните порядки и убеждения в различните точки на света, но като цяло се отнасят за едно и също нещо. От гледна точка на цивилизацията на Башар, Бог е остарялото наименование на всичко, което е. Това е едно убеждение, една представа, която ние като хора имаме за това какво и кой е Бог, как изглежда и какво прави. И понеже всички тези представи идват от физическия ни ум, затова голяма част от образите, чрез които през годините Бог е изобразяван, са в човешки форми. Само че Бог не е човек и не е стар и не е мъж или жена. Бог е всичко, което е. Когато преди време четох книгата на Нил Доналд Уолш "Разговори с Бог", много ми допадна следната история, която обяснява как е бил създаден светът. За мен е удоволствие да я споделя с теб. В началото нямало нищо друго, освен единственият. Единственият не познавал себе си, защото единственият бил сам и нямал нищо и никой друг около него. Поради липсата на нещо друго, единственият не можел напълно да осъзнае какво представлява, защото нямало с кой да се сравни. Единственият само знаел, че е всичко, което съществува и че няма нищо друго, освен него. Единственият имал представа за цялата си сила и великолепие, но нямал възможност да преживее това великолепие. А да преживее себе си било това, за което той копнеел. Защото искал да знае какво е чувството да бъдеш толкова могъщ и великолепен. Но това било невъзможно, защото самият термин великолепен е относителен. Единственият не могъл да преживее какво е да си великолепен, без да преживее неговата противоположност. Това да не си толкова великолепен. В отсъствието на това, което не е, това, което е, не може да има преживяване. Единственото нещо, което единственият знаел, е, че няма нищо друго, освен него. Затова не можел и никога нямало да може да опознае себе си от различна от своята гледна точка.
защото такава не съществувала. Единствената съществуваща гледна точка била неговата. Затова единственият решил да създаде за себе си преживяване, чрез което може да опознае себе си. Тази чиста, невидяна, нечувана и невиждана от никой енергия решила да преживее себе си като пълното великолепие, което е. И за да може да направи това, трябвало да използва точка на сравнение, която се намира вътре в него. Затова единственият отделил една част от себе си на милиарди малки части, по-малки от цялото, и така, когато всяка една от тези малки части погледнала другите свои части от различни и нови гледни точки, така в съвкупност те може ли да видят и изпитат цялото великолепие на единствения. И в този величествен момент единственият разделил себе си на две части, съществуващи едновременно. За пръв път единственият можел да има преживяване за друг. Тоест, първоначалното съществуване на единственият, за да може да преживее себе си, му е бил нужен друг, отражение, друга гледна точка, чрез която да има усещане за мен и другия. Да има с какво да се сравни и което да го отрази. Представи си, че си сам самичък някъде. Няма друго или друг, който да видиш, освен себе си, за да разпознаеш себе си. Да си кажеш, аха, ето това съм аз, а това е цвете. И това цвете не съм аз и то е извън мен. За да опознаеш себе си ти е нужно огледало, отражение, което да ти позволи да се видиш, да се огледаш. Ето това отражение, това отделяне било създаването на полярността. Защото, както разбрахме, без полярност няма преживяване. Следователно, полярността е позитивно нещо, защото ни помага. От цялата тази история можем да приемем, че единственият нямал преживяване за себе си, затова решил да отдели част от себе си, която да съдържа в себе си полярност, за да може да има преживяване на всички съдържащи се в него концепции. Тази преживяваща себе си и съдържаща милиарди малки части в себе си на себе си е всичко, което е или Бог. И така, да обобщим. От една страна имаме единственият, който няма преживяване за себе си, и от друга всичко, което е, преживяващо себе си чрез всички свои части. Затова Башар казва, че Бог е всичко, което е. Той казва, че всички ние в творението сме фрактали на всичко, което е. С други думи, ние сме части на Бог и Бог е част от нас. Предполагам си чувал, че океанът съдържа много капки в себе си и една капка съдържа в себе си целия океан. Това е идеята. Бог е океанът, а всички ние сме капките, които го съставляват. Всичко, което е, или Бог, съдържа в себе си всичко, което съществува. Тоест, няма нищо извън Бог. Няма нищо извън съществуването. Съществуването има само една функция – да съществува. И по дефиниция, несъществуващото не съществува. Така че ти не можеш да си представиш нещо, което не съществува. Хайде, опитай се. Представи си нещо, което не съществува. А що можеш да си представиш нещо, значи то съществува и е част от Бог. Разбираш ли? Няма нещо, което Бог не е. Няма. Няма същество, в което Бог да не е. Без значение дали ти изглежда добро или лошо, позитивно или негативно,
достойно или недостойно, ангел или демон, земно или извънземно. Бог е навсякъде, във всичко и във всеки. Защото Бог съдържа всичко в себе си. Всичко. И тъмнината, и светлината, и изгрева, и залеза, и прилива, и отлива, и черното, и бялото, и щастието, и болката, и позитивното, и негативното. Цялата Вселена съдържа в себе си позитивна, негативна и неутрална точка. И всички тези точки са качества и характеристики на Бог. И ние се съдържаме в това всичко. Обгърнати сме в уютните му прегръдки от безусловна любов. Защото това е есенцията на живота. Безусловната любов. Ако информацията до тук ти харесва, удари един палец. Така много ми помагаш. Благодаря ти. И така, запомни, че най-голямата сила се изразява чрез най-нежното докосване. Точно заради тази идея, за много от нас Бог дълго време ни се е струвал невидим, несъществуващ. Мислили сме си, че там горе няма нищо. Не сме вярвали в Неговото съществуване. Искали сме доказателство, че го има. Даже сме го предизвиквали с думите: докажи ми, че те има, за да повярвам в теб. Покажи ми се. Сега. Направи това. Направи онова. Дори сме се закамвали. След като позволи това ужасно нещо да се случи, повече няма да вярвам в теб. Или пък сме обещавали послушание, ако не изпълни дадено желание. Моля те, Боже, ако излекуваш болното ми дете, ще повярвам в теб. Понеже Бог е толкова вездесъщ, Той няма нужда да ти доказва или показва каквото и да е. Той просто е. Няма нещо, което Той не е. Дори в недоверието ти е Той. Няма на кой да се доказва, защото всичко, което е Той. Ето, в това се състои най-нежното му докосване. В невидимата и безусловна любяща сила и подкрепа. И тази сила е толкова всемогъща, че по никакъв начин не те заставя или насилва да правиш каквото и да е, или да вярваш в нея. Защото тази сила е всичко. Няма нищо друго, в което можеш да повярваш. Дори не вярвайки в тази сила, ти пак вярваш в нея, макар и в отсъствието й. Знай, че тази сила те обича безкрайно и безусловно, без значение дали вярваш в нея или не. Защото тази идея, тази концепция също е от Бог. И в този ред на мисли, според теб, нужно ли е да използваме термина Божия воля, при положение, че Бог е всичко, което може да съществува? И всичко, което съществува, е точно такова, каквото е нужно да бъде, включително с всички промени, случващи се вътре в него. С други думи, всичко е Божия воля, защото няма друг освен Бог. Няма друга воля. Я ми кажи какво мислиш в коментарите. Ако някога се усъмниш в съществуването на Бог, отиди и се погледни в огледалото. Виж тази невидима сила, която пулсира във вените ти, кара кръвта ти да се движи и сърцето ти да бие. Това е проявлението на Бог в теб. Башар казва, че първата от 10 Божи заповеди е преведена и цитирана в Библията погрешно, заради нивото на разбиране на хората по това време. А именно: аз съм Господ Бог твой, да нямаш други богове, освен мене. Оригиналното послание е било: аз съм това, което съм, и всички отражения са мои. Затова нито едно от тях не може да е фалшиво, защото аз съм във всяко едно от тях.
Разбираш ли? Всичко около теб. Хора, животни, растения, реки, морета, планини, планети, камъни, пясъци са проявления на Бог. Идеята е да разберем, че всичко, което е Бог, изразява себе си чрез всички тези различни форми. И без значение как ще избереш да го наречеш и в какво ще избереш да вярваш, всичко това е валидна опитност, една уникална перспектива, чрез която Бог преживява себе си през своите очи. Следователно, ти също си Бог. И ако успях да те обогатя по някакъв начин, абонирай се за канала и натисни камбанката. Така веднага ще разбереш, когато кача ново интересно видео. Ако пък искаш да ме подкрепиш финансово, може да станеш член на канала, като натиснеш бутона Join или да ми изпратиш дарение чрез PayPal. Благодаря ти, ако вече си го направил. И ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!